Deci de fapt câte nevoie. Câte mă mânătă și să... Revnivke, ne! Ne! Jesse! Jesse! Защо си такава лоша? Не! Ела тука! Ела тука! Така не се прави! Лоша беше! Много си ревнива и лоша! Не! Ела тука! Я да видя, защо си лоша? Защо мамо си такава лоша? Защо го хапеш, Пухчо? Защо? А? Лоша беше! Лоша! Лоша! Ревнивка лоша! Мама те обича, Мечо! Ма не може така!